Здравейте! Днешното видео ще го направя soft spoken и се надявам наистина да успея да говоря спокойно, понеже аз съм такава това, което говори бързо. Така, днешното видео ще е на тема движими имоти. Не знам колко на вас ще бъде интересно това нещо, но ми е изключително интересно и изключително полезно, когато гледам видеа на други хора, свързани с това нещо. Като аз съм задълбочила в доста доста подробности в самите точки и мисля да ги направя поредица от видеа, защото са доста нещата и поне нещата, които аз смятам, че е редно да се споменат в едно такова видео. И от време на време ще си поглеждам в записките, които са доста подробни и дълги, за които се извинявам. И нека да започваме. Първо да започнем с това, че на първо място вие сте решили да закупите съответно имот на зелено. И първото нещо, което повечето хора им хвърля в главата е, че когато закупуваш имот на зелено, ти не можеш да нанесеш веднага и трябва да изчакаш някакво време, съответно самия блок, зависи в какъв етап си го закупил съответния апартамент, да бъде, ако е на къде, ще отнеме повече време, но да бъде завършен. И вече отиваме към най-важната стъпка, когато вече си харесаш имота, съответно ти си видял на скица, видял си горе-долу какво ще е разпределението или пък на живо, ако е над 14, видял си вече така съвсем по-подробно на живо какво е разположението. И започваме, както казах, към първото нещо и то е на чия е земята и на чие име е самата земя. Най-важното нещо тук е да знаете, че не винаги земята е на инвеститора. В смисъл, не винаги нотариалният акт на земята е на инвеститора и съответно това не е и страшно, така че не трябва да се притеснявате. Така, това може да го проверите, тук съм си записала в собствеността на парцел, може да го проверите в имотния регистър, като той е в сайта на агенция по вписвания, колкото си спомням, и струва левче, както казват левче-кевче, но трябва да имате предвид, че е доста сложен процеса. Ако някой от вас се опитва да го направи, тук някъде ще сложа инстаграма или най-вече инстаграма, може да ми пише, защото у нас ни отне доста време, докато първото, което си направим регистрация, защото ако искате да заявите нещо в имотния регистър, трябва да си направите регистрация. Съответно, след като си направите регистрацията, трябва да удостоверите регистрацията си с пин-код или КЕП, т.е. идентификатор за сигурност или електронния подпис, като по принцип електронните подписи, които не използваме, са не Евротръст. Не знам, защото на други не ни даде възможност да си регистрираме. Стана накрая с пин-код, но доста така няколко опита трябваше по тази тематика. Впоследствие, след това трябва те са упоменати няколко вида справки, мисля, че 5 или 6, и отдолу пред всеки вид справка е ясно упоменато с коя справка, точно за какво служи и какви данни ви трябват за определената справка, която искате да направите. Вече си избирате справката, която искате да направите, да кажем, че всичко е наред, идентификатора, който са ви дали, е верен, или пък по адрес, или какъвто и да било начин. Да представим си, че тук нещата са перфектни, но повечето пъти не са. Вече искате да заплатите това левче. Но тук началото пак така го измислила, че може само единствено чрез платформата на ePay, и то за да си направите микросметка в ePay или да се регистрирате картата в ePay, трябва да платите 2 лева такса, която е веднъж, наистина съгласна съм. След това, за да напълните тази микросметка,
пари, имате 80 стотинки такса. И след това, когато вече минете през цялата тази бумащина и сте готови да си заплатите таксата, за да си получите най-сетне справката, разбирате, че имате 80 стотинки такса, като плащате и PES и Pay. Тоест, първата справка ви излиза 3,80, всяка следваща ще ви излиза 1,80, но 80 стотинки са за такси. Да. Така, следващото нещо е, което трябва да имаме предвид, ако парцела не е собственост на инвеститора. Тогава той трябва да има учредено разрешение в негова полза, че може съответно да строи, което мисля, че се наричаше супер фикция. Така, върху самия имот. Така, правото на строеж също трябва да го имате предвид, че той е срочно. Тоест, той е 5 години и от деня, който получи разрешение за строеж, инвеститора трябва за срок от 5 години да построи сградата до етап груп строеж, т.е. акт 14. Така. Да, също така трябва да проверите имотната партида за тежести, за искови молби, за възбрани, ипотеки и всякакви такива други ограничаващи, които ограничават да се разпорежда с имота по някакъв начин. И ако в имота има вписана ипотека, защото по принцип земя може да се ипотекира, груб строеж преди 14 не може да се ипотекира, това е важно да го знаете. Ако земята е ипотекирана или примерно по-нататък ще ви разкажа какво се случва, ако самия проект е ипотекиран, но тук приемаме, че земята е ипотекирана, трябва да имате предвид, съответно в справката ще ви излезне към коя банка, в полза на коя банка е ипотеката на земята, съответно за каква сума и при какви условия това нещо ще се вдигне. Мисля, самата ипотека. Защото тя ще си остане на земята, т.е. на идеалните части. Но това, че вие си купувате апартамент, върху него няма ипотека, но има върху идеалните части, това пак означава, че ще трябва да платите, ако инвеститор съответно не я махне. Така, отиваме към втората точка, която е има ли разрешение за строеж инвеститора. Това е много важно. Голяма част от обявите, които виждаме в Имот.bg и които в Фейсбук навсякъде, в смисъл нещата, които ни предлагат като цяло блокерите, са сгради, които са в строеж. Някои от тях не са в строеж, някои са преди копка, някои са преди разрешение за строеж, като много голяма част от купувачите се притесняват да купуват на зелено, което е основателно. И съответно, ако вие не сте един от тях, съответно, естествено не се притеснявате, трябва да се запознаете с това дали все пак имота има разрешение за строеж. Съответно, той трябва съответно да ви го предостави това разрешение за строеж, но също така може да го видите в регистрите. В кои регистри? Големите общини имат регистри, които са публично достъпни, онлайн са, не се изискват такси, доколкото знам, и съответно може да проверите София, Варна, Пловдив и така нататък. На такъв обаче ранен етап трябва да имате предвид, че 1000 до 2000 евро са напълно достатъчни да капарирате имота. Ако инвеститора иска по-голяма част, първо ние когато сме ходили на огледи, някои инвеститори искат 30%, което за мен е изключително голяма сума, при положение, че така че 30% от цената на имота е изключително голяма сума и де факто инвеститор разчита на вашите пари и ще разчита през цялото време на вашите пари. Не се знае колко продажби ще успее да реализира, дали парите ще му стигнат, което е лошо. Трябва да ви светне лампичката, че може би най-добре да пропуснете и на вас да ви е спокойно. Така. Следващата точка е кой е инвеститор в строителя. Това е много важно нещо. Покупката на зелено наистина е изключително рисковано нещо, така че е важно да получите инвеститора, строителя, като по принцип репутацията му е изключително важна, но по-важното нещо, което може да направите е да получите самото дружество. Има големи дружества, има малки дружества, има дружества, които
съм дъщерна фирма на по-големи дружества, което след малко точно ще ви разкажа по тази точка. Първото нещо, което трябва да проверите, е дружеството в търговския регистър. Той пак е общо достъпен. Това, което трябва да гледате на първо място, е съответно с какъв капитал започва фирмата. Ако фирмата започва с капитал от 100-200 лева, или има фирми, които са започнали с капитал 5 лева, първо нашата фирма, мисля, че моя приятел има фирма, неговата фирма, мисля, че е започнала с капитал 5 лева, но ние не сме строителни инвеститори. Сега има голяма разлика. Съответно, зависи от начина, какво да кажа, смисъл от формата на фирмата. Първо може да е ООД, дружество с ограничена отговорност, еднолично дружество с ограничена отговорност, акционерно дружество и всякакви такива форми. Също така и едноличен търговец. Съответно, вие, ако е дружество с ограничена отговорност или еднолично дружество с ограничена отговорност, то отговаря с капитала, който е започнало, факто с целия си капитал, само единствено до капитала си и с съответно нещата, които притежава, нещата, които са на името на фирмата. Повечето пъти фирмите, както и нашата, няма неща на нейно име, така че това е хубаво да го знаете. Така, също така е важно да видите дали фирмата не е в процедура по несъстоятелност или дали има някакви запори. Това нещо също го пише в търговския регистър. Ако фирмата има някакви запори, е важно да знаете, че трябва тук вече се посъветвате с адвоката, или както аз казах на моят приятел. Thank you next. Така, както ви казах за дъщерните дружества. Това са чисти практики на хора, които са от по-големия строителен холдинг и искат да направят някакъв проект, но явно са сигурни дали има достатъчно средства. Понякога са сигурни, но просто искат да страховат, както аз казвам, гашите и съответно те основават такова по-малко дъщерно дружество, което също пак отговаря до сумата, с която е започнато. Тоест, то не отговаря с цялата сума, която холдинга притежава, а само с сумата, която той е започнал до повечето пъти 5000 лева. Това не е задължително лошо, но не е задължително хубаво. Трябва да го имате предвид. И последната точка, мисля, че за това видео, е какви са рисковете по време на строителството. Като първо започваме с най-големия риск и то е началният етап на строителство. Така, кое съм записала най-важното? Най-рисковият етап наистина е началният етап на строителството, защото това е целият период от от първата копка, от разрешението до строеж до акт 14, до грубия строеж, приемането на грубия строеж. Така, да видим да ги структурираме. По принцип, другото, което иска да кажа, нито един апартамент преди акт 14 няма права, може да има вещни права върху него, като на отделен самостоятелен обект. Това са нещо като, мисля, че се наричаха добавки към парцела. Мисъл, няма как да придобиете каквато и да било. Няма какво да придобиете от него. Съответно, то просто все едно не съществува. И преди акт 14 то не е дори обект на покупко-продажба. В най-лошия случай, представете си, че строителя не стигне до акт 14, вие не получавате нищо и хората, които сте подписали предварителен договор и сте платили пълно 30%, 60%, 70%, 100%, вие не получавате нищо. Вие няма как да имате претенции за каквито и да били права по този строеж. Така. Реално, всъщност това е най-важното, че те са самостоятелни обекти. Юридически се водят прещения към парцела. И цялата собственост и правата върху тях се отнасят към собственика на парцела. Сега отиваме към втората част, което е финалният етап на строителство.
И трябва да имате предвид, че вече когато купувате на финалния етап на строителство, вие сте с доста по-ограничен риск и в този случай апартамента вече е отделно, самостоятелно, индивидуализиран, има си свой собствен кадастрален, мисля, че какво бях написала, да, този идентификатор, който ви казах по-рано. Този кадастрален идентификатор, който всъщност по него може да проверите, дали съответно има някакви ипотеки по него, в агенция по вписване, дали има някакви тежести, възбрани и така нататък. Вече апартамента може да става като... Мисля, може да участва в покупко-продавателни дейности пред нотариуса. Така... Да, по принцип, ако инвеститора не може да довърши сградата, въпреки това, вие може да станете собственик, както ви казах, на вашия недовършен апартамент, ако инвеститор по някакъв начин не успее да довърши самата сграда. Така, обаче трябва да имате в предвид, че ето тук това, което иска да ви кажа, е, че ако инвеститора ипотекира не земята, не парцела, а ипотекира проекта, съответно, в момента, в който той вземе акт 14, ипотеката застава върху всеки един апартамент. И е много важно вече тогава вие да знаете, че в коя полза, на коя банка, в ползата на коя банка е ипотекиран самия апартамент. Това се прави, защото и така банката си гарантира, че когато инвеститор иска да продаде имота, ще трябва да си плати. Или съответно ще платят хората, които ще купят съответния имот. И това е много важно да го знаете. Съответно, трябва преди това да се свържете с банката и да питате по какви условия ще се махне възбраната или ипотеката от апартамента, което пак не е нещо лошо, ако предварително си говори с инвеститора. Сега гадно, ако сте платили 100% и съответно той в последния момент ви го каже. Да. Като цяло това е от това видео. В следващите видеа ще ви разкажа за по-нататъчните етапи и в последното видео, ако ви е интересно, ще ви разкажа за нашия случай и ние през какви неща сме минали при покупката и какво ние сме избрали, кога да инвестираме, съответно дали в началния етап или вече след грубия строеж. Пожелавам ви приятна вечер и приятен ден, зависи кога го гледате това видео и до следващия клип.